Защо хората, когато видят един човек, който не е успял, не става за нищо, човека се легави, човека е тъп, вие не му не учите да му помогнете, а почва да му се смеете, да му се подигравате. Но когато този човек успее, вие всички млъквате, нищо няма да го подкрепите, няма да му помогнете, няма да му кажете нищо. Защо? Защото когато той е направил грешки, вие ги виждате и му се смеете. Но когато той спре да ги прави и успее, вие тотално го забравяте. Защо? Защо трябва да е така? Подкрепяйте хората, независимо от какво правят. Защото хората сме ние всички. И ако ние всички не се подкрепяме, няма кой друг да подкрепи нас. А когато ние не се подкрепяме и подкрепяме легаването и като цяло тъпотията, ние самите ставаме тъпи. Защото на това се наглеждаме. Не трябва ли да подкрепяме ближния и да му помагаме, когато виждаме, че той успява? А когато не успява, да му помагнем, за да успее, а не да го гледаме и да му се смеем на това, което ние можем. Защото той накрая ще успее, но вие няма да успеете. И вие ще сте на дъното, защото вие ще се подиграли на този човек, който е успял. Защото ние трябва да сме такива. Защото трябва да се смеем на тъпотията на друг човек, за да може, а не му помогнем. Не станем и не кажем: ела, ти правиш това е глупост. Спри. Защо? Ама не е като: ти правиш глупост. Аз пристявам. Тези работи, които правиш. Не. Ставаш, отиваш и казваш: тези неща, които правиш, не са добре. Виж, чуй. Направи така. Ако не му помогнеш, не му кажеш какво прави грешно и да му помогне да го оправи, значи ти не си по-добре от него. Ти си на същото ниво като него. Помисли го. Така че помагайте на ближните, защото трябва да сме единни. Не в следващия момент ти да се преснява дали отиваш на ново място и дали хората няма да се подиграват. Не, трябва да си сигурен, че отивайки на ново място ще си прият. А ние не показваме това. Ние показваме как е лесно да се подиграваш на друга, за да може ти да се почувстваш добре. Мисли за другите хора. Запомни това от мен.